из България, Селена, и един от най-трудните участници в MasterChef, представя своята уникална марка Лукантарели. С посланието да си етичен е модерно. И луксът вече е достъпен в София за всички стойностни клиенти. Мисията на Лукантарели е да помогне на млади и отвратени дизайнери да създадат своята етична модна марка и да излязат на световни модни сцени. Виждането ни с Мартин Кантарели през годините винаги е било в най-различни аспекти. Устойчивата етична мода, дори по съвсем различен начин, не замърсява така околната среда, както полиестерните изкуствени материи. Защото е хубаво, когато говорим за нещо, да го подкрепим с факти. И тогава как беше, когато фактите говорят и боговете мълчат. Това се учи. Това е дизайн, мода, кроене, цветове, усещане за плътове, изкуство, накрая имаш бизнес план. Тоест, не можеш ти да купиш нещо, да пренабиеш етикет и то да е, как на времето имаше мек на цената за един обяд и да го съпоставиш това нещо. Мисля, че умните хора това ще го осъзнаят. Аплодисменти за Лора Асенова и модна къща Лукантарели.